Участват малки деца, семейства. Това е лично. И съществяването на този проект ще съпътства професионалният художник Антон Димитров, учениците от Национална гимназия по художни изкуства професор Ренко Колев, както и Цветелина Бурджукова и Светослава Билкова от Средно общообразователно училище Свети Климент Охридски. Материалите са осигурени от фирма Талинео, на която сърдечно благодарим. Благодарение на финансовата и морална подкрепа на господин Марин Радевски, днешният празник е още по-красив и светъл. А докато художниците придържат своя чудо на път на хартия, може да се насладите